Здравейте! Дойде времето, когато трябва да освежим нашата градина, дворни площи, дървени повърхности и още. Затова в нашето видео ще ви покажем борилазура за защита на дървени повърхности, като лампери, пейки, огради и подобни. Ще изпробваме продукта върху нашата сглобяема дървена ограда. За целта предварително трябва да сме се уверили, че повърхността е равна. Ако не е, както в нашия случай беше, предварително обработваме с шкурка. След това обезпрашаваме и почистваме, за да бъде суха преди нанасянето на боята. Импрегнацията, която ще използваме, е тази на Бори. Акваимпрегнация с биоциди. С помощта на отварачка на белинка отваряме кутийката. И започваме нанасянето. След като оградата ни вече е импрегнирана и е престояла 24 часа, може да започнем с нанасянето на лака. В нашия случай сме избрали цвят номер 3, тик, но вие спокойно може да разгледате пълната гама от цветове в нашия онлайн магазин. Отваряме кутийката. Предварително разбъркваме добре. И след това започваме нанасянето. Стараем се слоя да бъде еднакъв навсякъде. Равномерно нанесе. Борилазура има добавено естествено масло в него. Покритието прониква дълбоко в дървесината, като не позволява да се напуква и отлепва.